Строителният проект предвижда въвеждане на мерки за достъпна среда в дневния център в Казанлък, като за целта ще бъде поставен хидравличен подемник за достъпна среда със собствена асансьорна кула за монтаж на открито. Проектът предвижда преустройство на съществуващ санитарен възел в достъпно санитарно-хигиенно помещение съгласно изискванията на Наредба 4. Ще бъдат разширени и две вътрешни квартални врати към дневната на първи етаж. Всички строителни интервенции по сградата на дневния център за деца с увреждания трябва да приключат до края на месец ноември. Договорените дейности по проекта възлизат на 58 831 лева, от които 49 418 лева ще бъдат финансирани от фонд социална закрила и 9 413 лева от община Казанлък. Директорът на центъра Веска Мараджиева поясни, че тя и колегите й предоставят услуги с най-високо качество за потребителите и техните семейства, консултация, рехабилитация, дневни грижи и всички условия, за да се чувстват те добре. С новия проект, който предстои да бъде реализиран, ще бъде повишено многократно качеството на услугата. Това ще даде възможност на деца и лица, ползващи технически средства, по-лесно да достигат до работните помещения на Дневния център за деца, подчерта директорът на Дневния център Веска Мараджиева. Община Казанлък кандидатства за финансиране пред фонд социална закрила при Министерство на труда и социалната политика през месец март 2020 година с проект «Осигуряване на достъпна среда за дневен център за деца с увреждания». Договорът за съвместна дейност между двете институции бе сключен на 29 юли тази година. Сега с новият проект, който предстои да бъде реализиран, изграждане на подемник и обогатяване на материалната база и пригаждането и към Наредба 4 за достъпност на средата, ще се повиши многократно качеството на услугата на центъра. Това ще даде възможност на деца и лица с ползващи технически средства по-лесно да достигат до работните помещения на Дневния център за деца. Двата дневни центъра работят с изцяло запълнен капацитет и над него, поясни Веска Мараджиева. Материалната база на двата центъра е подобрена по проект с финансовата подкрепа на хуманитарна програма на военно-морските сили на Съединените щати.